Здравейте, казвам се Ирина Станимирова и съм от България. Посетих болница Чорло Вартан за септоринопластика, която ми беше извършена. Днеска съм на контролен преглед при доктор Ибрахим Гюл. Престоя в болницата мина, мога да кажа, повече от перфектно. Както отношението на персонала, на преводачите, на лекарите, едно доста високо ниво на компетентност и бих искала да кажа едно доста високо ниво на санитарно-хигиенни условия, което според мен е много важно за съвременната медицина, не само в Турция, но и в България. Безкрайно съм очарована от не само от установката, но и от професионализма на всички работещи в тази болница. Препоръчвам горещо на всички пациенти и хора, които се нуждаят от някаква интервенция. Тук не се извършват само ринопластики или блефаропластики, извършват се и редица други и консултации, и оперативни намеси. Така че заповядайте. Престоя мога да кажа, че е като в 5-звезден хотел. Искрено благодаря и съм очарована от всички работещи в болница Чорло Вартан.